бъда с теб до деня, в който умра. Късо, хвърлено и широко. Винаги готов за каране по всяко време. Един по един, милиард по милиард. Дигнете ръка, ако сте напълно готови и наистина желаете. Ако знаеш точното време, време за цялото дълго време, което предстои. Време. Добре дошли, приятели, в канала на Даниел и Лариса. Отново сме в планината и ни предстои 3-дневен маратон. Ще се изкачим на 3 върха. Началната точка ще бъде град Банско, там където се намира едноименният български ски курорт. Сега съм на връх Котела. Това беше последния връх и планирахме да се изкачим на връх Тодорка. Това е върхът, който се извисява над планинските писти на Банско. Зад мен в момента е връх Царна могила. Който е бил в Банско, със сигурност знае за изоставения старски влек, който по някаква причина е включен в схемата на пистите в Банско. Ще отидем там и директно на връх Котела, на който се намирам в момента. Сега зад мен е хребетът, който се нарича Кончето, т.е. кон. Много интересен за преминаване хребет с метални въжета, но времето няма да ни позволи да отидем там, защото там наистина постоянно се струпва облак. Видимостта е много лоша. Самият маршрут представлява преминаване по ръба с отвесни пропасти от по километър и половина. Не, по-скоро под километър и половина, може би под половин километър. Нека ви покажа една от тях. Ето я. Ето такива пропасти има тук. И без видимост в облака да се върви там е наистина опасно. Наистина опасно. И още нещо, приятели, ще ви помоля веднага, ако сте започнали да гледате това видео, да се абонирате за нашия канал и моля ви, напишете в коментарите. Обикновено правим ревюта на хотела в видеоклиповете си. В това видео няма да правя ревю на хотел, защото бяхме отседнали в 4-звездния хотел Банско Спа. Много готин хотел. Миналата година бяхме на почивка там, когато изкачихме връх Вихрен и забравихме как се казва вторият. Сега ще си спомня. Хотелът разполага с спа зона, сауни, отлична закуска и струва около 40 евро на вечер за двама с включен паркинг. Ако ви е интересно, можете да намерите ревю на този хотел в предишното ни видео, което се казва Връх Вихрен от Банско. В това видео няма да правя ревю, а само ще се разходим заедно по върховете. Ще ви разкажа за маршрутите, ще ви покажа просто невероятни пейзажи и спиращи дъха панорами. Така че не превключвайте. Видеото ще бъде дълго и ще разгледаме подробно и 3 маршрута, за да видим какво и как. И започваме нашите радиални излизания с най-лесния. Поне за сега ми се струва, че той е най-лесния. А какво ще се случи, наистина ще разберем съвсем скоро. Днес ще се изкачим на връх Царна могила, затова ще използваме въжената линия. Това е един от малкото върхове. Един от малкото хайкинг маршрути, който започва директно от лифта. Ето там зад мен е самият връх. Ще се изкачваме покрай изоставения лифт. Отиваме да вземем билети и да се качим на гондолата. Билетът за гондолния лифт сега струва 50 лева. Това са 26,5 евро. Миналата година струваше 40. Разбира се, значително по-изгодно щеше да е да се качим с кола и да я оставим на платения паркинг. Но за това трябваше да станем по-рано и да жертваме закуската. Това ще направим и утре за следващите ни походи. След известно време пристигаме на Бандеришка поляна. Това е централната зона на курорта Банско. Между другото, курортът Банско е сравнително млад, основан е през 1986 година, което не може да се каже за самия град Банско, а нашият маршрут ще минава покрай изоставения лифт Царна могила. И не е ясно дали ще намерим пътя там или не, но още от сега се вижда, че изкачването ще бъде доста стръмно. Все още е необясним факт за мен, че този лифт Царна могила е включен в общата инфраструктура на курорта. Въпреки че по мои спомени, а аз посещавам Банско доста... По-точно, за първи път посетих Банско преди доста време, около 20 години. Та така, по мои спомени той никога не е работил. Въпреки това той има номер и влиза в броя, в общия брой лифтове. Ето такава интересна информация. Обърнете внимание, тук няма хора изобщо. Мисля, че ние сме единствените, които са похарчили повече от 50 евро, за да се качат на лифта.
Много странна ситуация с този лифт. Току-що обсъждахме с Лариса. Наистина 26 евро на човек, а на него няма хора. През 2015 година цената беше съответно 28 лева. И ми се струва, че ако цената беше адекватна, много повече хора щяха да се качват тук. И щяха да ползват лифта. Нашата задача сега е да намерим началото на маршрута, тъй като на нито една карта той не е маркиран. Веднага след биатлонното стрелбище минаваме по мостчето и от моста наляво тръгва горска пътека към хижа Бандерица. А ние трябва да намерим пътеката към изоставената хижа на академика. Освен това, пътеката не е маркирана, почти не се вижда. Дори не съм много сигурен дали е тя. Ще опитаме да се изкачим, защото ако заобикаляме, обиколката е около 3 км. Изобщо не ми се иска да правя такъв голям кръг. Затова ще търсим пътеката в Гъсталак. Опитът да минем през гората не беше успешен. Гората е невероятно гъста, с огромни папрати и макар че пътеката се долавя, преминаването там е невъзможно. Втората пътека, която Maps ми показва, тръгва от долната станция на изоставения лифт. Но нещо ми се струва, че и това е утопична идея. Вижте колко е интересно всичко тук. Това е да. Накъде да се изкачваме тук? То води към нищото. Затова ни остава само едно. Ето, направо столът лежи. Вижте каква рядкост. Интересно, на коя фирма е този лифт? Изобщо не е ясно. И съдейки по стълбовете, все още не е успял да ръждяса. Той не е боядисан, а е поцинкован, което означава, че е доста нов. Като се има предвид, че курортът е основан през 1986 година. Явно нещо е тръгнало наопаки. Мисля, че може би много дълбоко дере, което е довело до инциденти, е било причината за това. Ето го Пома. Това е Татра Пома. Намерих логото. Всичко, не е мъртво, не е старо, всъщност е съвсем ново. Така че трябва да се опитаме да проверим пистата тук. Но по някаква причина съм сигурен, че на практика не съществува. Но има огромни гасталаци от коприва. Коприва. В началото може да се отгатне някакъв път. Някак си ми се струва, че това е път за никъде. След кратка консултация с Лариса, взехме неочевидно решение да се изкачим по лифта. Наклонът е около 40 градуса, пътеката едва се вижда. Но е абсолютно невъзможно да се разбере какво ще излезе от това. Искам да ви кажа, скъпи приятели, че това изкачване беше мега трудно. Наистина ъгълът на наклона, с камерата никога няма да го предам, но наклонът е просто брутален. Освен това трябва да се провираме през гъсти храсти. Излязохме на пътя, който ще ни отведе до изоставения хотел и междувременно трябва да търсим продължението, защото тук нататък покрай стълбовете на лифта, ето ги, пътеката не се вижда. След това продължаваме по пътеката към изоставената сграда. Вижте, дори такива улични лампи са останали. И трябва да търсим някъде вдясно по пътя, когато вървим от лифта към изоставения хотел. Вдясно по посоката има разклонение към пътечка, която отново ще ни изведе до лифта. Съвсем неочаквано в Гъсталака ето такава... Пътечката трябва да е тук някъде зад тази къщичка. Знам със сигурност. Ето я гадае. А ето и по-голямата част от планинския хотел. Освен това, не намерих никаква информация защо е изоставена, кога е построена, както не намерих и информация за асансьора, който води до царската гробница. Въпреки това, вижте тази великолепна структура. Абсолютно невъзможно е да се разбере защо всичко това е било изоставено. Просто невероятно. Навсякъде има предупреждение, че всичко е под видеонаблюдение, въпреки че няма нито една видеокамера. Не можеш да отидеш никъде. Вижте този абсолютно великолепен хотел. Все още висят завеси там. Не разбирам нищо. Всичко изглежда много зловещо. Само в планините сами сме тук. Нито един турист изобщо. Хайде сега да се приближим малко по-близо. Мислех си, че е отворен и че ще можем да влезем спокойно вътре. Навсякъде около нас има наистина много плашещи и предупредителни надписи. Извинявам се. Изкачването беше доста стръмно. Още не мога да си поема дъх. Плашещи надписи, че това е частна собственост и в никакъв случай не трябва да се влиза. Вратата е заключена, т.е. заградена, но
Освен това се охранява от някого, но всичко е в разруха, всичко е изоставено. По принцип може да се влезе вътре, но не виждам особен смисъл. Още повече, че пише, че се охранява. Но чувството е просто невероятно. Просто невероятно. Добре, трябва да се качим на планината. Там все още има гръмотевичен облак. Не е ясно дали ще успеем на време, дали изобщо ще можем да станем или не. Както показах, пътеката нагоре по планината минаваше покрай хижата, преди да стигне до заслона на академика. Рязко, доста стръмно изкачване през гората с много неочевидна пътека. И отново излизаме при въжената линия. Вижте колко е наистина интересно тук. Толкова много нисък стълб. Оказва се, че по-нататък пътят ще тръгне малко надолу и после нагоре. Ето там се намира горната станция. И как да се качим до там за сега не разбирам. Само десетият стълб. Да, оказва се, че е 10-тият. И надолу всичко вече е обрасло. Природата си връща своето от въжената линия. Като цяло борбата с това стръмно изкачване ни отне около час и половина. И честно казано, сигурен съм, че щеше да е по-добре да минем по обходната пътека, която поне е оттъпкана. Ето излязохме на нея. Тя представлява ето такава пътека. Тоест напълно нормална е и спокойно вече се изкачваме нагоре. Тези преходи през гората, за да съкратим дори 2 км от маршрута, бяха напълно излишни, защото ми се струва, че загубихме повече време. След 2 часа сме на височина 2200 метра. И изкачването, искам да ви кажа, заслужава уважение. Наистина е много стръмно, както и предполагах. За първия маршрут избрах доста спорен вариант. Трябваше да тръгнем към Тодорка, там изкачването, макар и по-дълго като километраж. Ето я пред нас. Но е значително по-малко стръмно, поне според описанието. Тук има реално увеличение на височината. Все още ни предстои да изкачим още 400 вертикални метра. Увеличението на надморската височина е 450 метра на километър, т.е. наистина много стръмно изкачване. И вижте северната стена на Котела, колко е красиво тук, какви снежни полета, но се надявам гледката отгоре да бъде още по-ярка. Като цяло е много красиво. И така, приятели, от началото са минали 3 часа и 10 минути в такава конструкция. Не съм сигурен, че трябва да се качваме тук. Това изглежда здраво. В момента се намираме на впечатляваща височина от 2430 метра над морското равнище. И това, което виждате пред вас, е всъщност горната станция на може би най-спорния и дискутиран лифт, който някога съм имал възможността да видя през целия си живот. Ларис, сигурна ли си? Можеш да се изкачиш там горе, но слизането, правейки първата стъпка, ще бъде изключително трудно. Какво? Не се клатушка. Изглежда зловещо, но за мен, честно казано, изглеждаш още по-зловещо на тази опора. Добре, приятели, всичко това изглежда много зловещо. Всъщност, подовата настилка тук е доста двусмислена. Това очевидно е ски писта. Това е много ясно, много очевидно. Но е абсолютно невъзможно да се разбере на къде е довело това спускане тук. Но каква ситуация? Тук е невероятно красиво. Ако някой знае нещо за историята на този лифт до Църна могила, моля да пише в коментарите. До времето на невъзврат, а за време на невъзврат определих 2 часа, защото трябва да слезем, за да хванем гондолата. Остана 1 час. През този час ще се опитаме да се изкачим на Църна могила. Колкото се изкачим, толкова се изкачим. Ето тук дори има електрическо табло, може да се пусне лифтът. Много красива северна стена на Котела. По-нататък в далечината е северната стена на връх Вихрен. Дори на върха виждам стела и фигурки на хора. И Тодорка, на която планираме да се качим утре. Напомням ви, скъпи приятели, миналата година се изкачихме на Моратов връх и на връх Вихрен също, едва не загинахме там. Опитахме се да се спуснем без екипировка и без опит през Джамджи и Ръб. Това е много опасно място. Ами като цяло... не съм снимал Лариса. Лариса, качила ли си се на перона или не? Беше ли страшно? Но оттам нататък е много страшно да се направи първата крачка. Да. Ето, едва не ни убиха там, но успяхме да се спуснем. Има видео в канала, можете да го гледате, ако ви е интересно, и не губим време. Значи, дъските са малко изгнили. Сега ще се опитаме да пуснем въжената линия.
Шегувам се, разбира се, тук вече няма нищо. Нормално е да се шпилира. Накратко трябва да се опитаме да се изкачим още по-високо. Докъде ще се изкачим? След половин час изкачване след горната станция на въжената линия излизаме на скалист пред връх и ето я, върха вече е близо. Тук има такъв преход с доста красиви гледки и зашеметяващи пропасти. Вашият покорен слуга се страхува от височини. Вижте каква красота има там. Изобщо каква невероятна красота има наоколо. Тук трябва да преодолеем малък скален ръб и после май всичко е наред. Изглежда, че по-нататък няма нищо страшно. Ето тук е участъкът, сега ще видим дали можем да слезем по него. За мен за сега е въпрос. Да, изглежда, че ще можем. Ето, и до върха остават около 100 метра. Тръгваме натам. Приятели, колко е красиво. Каква невероятна красота. Отне ни 4 часа да се изкачим до върха. Тук, 2682 метра. Приятели, харесайте Лариса. Моля, оставете един подробен и смислен коментар. И се насладете на цялата тази невероятна, спираща дъха красота, която се открива пред вас от този величествен и живописен планински връх. Ни черна могила. Най-интересното и забележително тук е, че по този живописен рит хората обикновено преминават към така наречената местност Котела 2. Виждате ли, там на върха стоят двама души. И ние ще отидем там, но разбира се, не по този рит. Как се преминава по този рит, за мен е напълно неразбираемо. Честно казано, исках да полетя тук. Сега ще се посъветваме и с Лариса. Просто нямаме време, а да извадим и подготвим дрона отнема половин час. Рискуваме просто да не успеем за гондолата, а после ни чакат още 8 км пеша. Затова вероятно снимките с дрона ще са чак утре на Тодорка. Вижте само каква красота! И помнете, в началото казах, че маршрутът е лек според мен, но това не беше съвсем точно. Маршрутът се оказа много труден. За 3 км изкачихме 1000 метра. Тоест ни това са 330 метра изкачване на километър. И наистина беше трудно. Малко ще се разходя по този ръб, за да разгледам. Интересно ми е как е преминаването там. Аз, разбира се, не бих отишъл там със своя страх от височини. Но съм виждал български блогъри, които го правят без никакъв проблем, просто с лекота. Те са и по-млади от мен. Приятели, в други ден навършвам 50 години. Така че вече съм един истински планински турист на възраст, който обича природата. Да кажем, че вече не е млад. И така искам да ви покажа какво ще се случи след това. Исках да направя това, както вече казах, с дрон, но не се получи. Така стоят нещата. По принцип е възможно да се мине. Можеш да минеш. Но покачването там определено не ми е ясно. Въпреки че отдалеч изглежда така, отблизо трябва да слезеш в кулоара изцяло в този цирк. Като цяло няма да опитваме. Спускаме се надолу, тичаме, за да хванем лифтовете на време. Вече по спускането открихме, че този завой, за който разказвах, 3,5 км, няма да се налага да го правим. Всичко е заради това, че картите като Maps.me, OSM и Google не знаят за местните пътечки. В момента стоя на пътя, който води към изоставения хотел. Ето там, малко по-нагоре по този път, излязохме от гората, когато се изкачвахме първия участък покрай въжената линия, след което отидохме до хотела и съответно след това пак тръгнахме през гората, а всъщност е трябвало да вървим по този път, да слезем малко надолу от хотела и да завием наляво. Само 1,5 км и вече щяхте да сте в алпийската зона, т.е. там, където свършва горската зона и започва зоната на Алпийския бор. Изглежда, че тук има много преки пътеки, които за съжаление не са отбелязани на никакви карти. Докато се спускаме с лифта, още веднъж оценяваме стръмнината на тази планина. Маршрута наистина е много интересен, а това, че не е маркиран и е някак див, от една страна не е много удобно. И имаше няколко момента, в които дори имахме усещането, че сме се изгубили, но Maps.me и OSM картите напълно ни помогнаха в това отношение, извеждаха ни до лифта, но самия маршрут ни донесе огромно удоволствие. По маршрута не срещнахме нито един човек. И при изкачването, и при спускането бяхме напълно сами, което според мен е страхотно, просто огромно предимство на този маршрут. Още един нюанс, на който бих искал да обърна внимание, е цената на гондолния лифт.
Тя е някак съвсем несъразмерно висока. Все пак 40 лева на човек, 50 лева на човек. Да, ние платихме дори не 40, а 50 лева на човек. Това е някаква напълно безумна цена. Може напълно безплатно да се стигне с автомобил до паркинга Бандеришка поляна и там на паркинга просто да се плати 10 лева за паркиране. И съответно, въжената линия този сезон за изкачвания повече няма да използваме, но и маршрутите ни са малко по-различни. Приятели, днес отиваме да почиваме, а утре ще изкачваме връх Тодорка. И не превключвайте канала. Добро утро, скъпи приятели! И на следващия ден, както вече казахме, се отправяме към връх Тодорка. 2800 и нещо метра, не запомних точно, ще кажа по-късно. И за тази цел пристигнахме до хижа Вихрен. Пътят, който води до хижа Вихрен, се затваря в 7:30 сутринта, когато тези паркинги се запълнят. Но, съдейки по това, че сега в 7:20 хората все още са малко, възможно е пътят да бъде затворен по-късно. Когато миналата година бяхме тук през август, веднъж в 7:30 просто не успяхме да минем и тръгнахме пеша от хижа Бъндерица. А това са още 2,5 км към трекинга. Днес обаче ние сме практически първите, оставяме раниците и се отправяме към хижа Вихрен. От хижа Вихрен започват няколко популярни туристически маршрута. Разбира се, към връх Котела и връх Вихрен, както и нагоре към Моратов връх и всъщност към Тодорка, на където днес се отправяме. Тук също така може да се пренощува сравнително евтино. Миналата година цената беше 25 лева на нощ. Сега вероятно вече е малко по-скъпо, а след слизането тук може да похапнете да обядвате пълноценно или просто да изпиете едно кафе. А ние потегляме на път. И той започва с невероятна гледка към тази прекрасна мраморна скала. Това е връх Вихрен. Днес всички маршрути са маркирани и ние вървим по червения маршрут. Малко по-късно той ще се превърне в зелен. Не ме питайте как става това. Като цяло, когато тръгнем от хижа Вихрен, трябва през цялото време да се държим вляво. Трябва да се изкачим на този красив моренен вал. И тук, въпреки че Пирин не са много високи планини, има свой мемориален камък. Практически както е във високите планини. След изкачването по моренния вал, излизаме в тази невероятна долина с огромен планински циркус. Тук има кръстовище до мостчето. Ние трябва да минем наляво през мостчето. Ако тръгнете надясно, съответно ще попаднете на маршрут, който води към Моратов връх, за което свидетелстват многобройните указателни табели. Ние трябва да преминем мостчето и да продължим по долината. Целият маршрут е маркиран. А тази долина, този огромен циркус, според мен е едно от най-красивите места в Пирин. Малко по-късно ще изгрее слънцето и ще я погледнем отгоре заедно с вас. След известно време пътеката плавно започва да се изкачва в планината. Маршрутът е добре маркиран и ние се отдалечаваме от долината, придружени от множество потоци и рекички. Красотата тук е просто невероятна. Наистина, ето го между другото Моратов връх, изкачването към който е доста екстремно. Горещо препоръчвам. По маршрута ще видите красиво езеро и всъщност ще можете да се изкачите до върха. Да, между другото, това също го има в нашите видеа. След час и половина изкачване достигаме Жабешкото езеро и сега се намираме в подножието на Тодорка. Първо ни предстои доста стръмно изкачване до прохода, а след това вече без маркировка ще се изкачваме, ще търсим пътечки, както правихме вчера. До самия връх Тодорка няма маркиран маршрут. Тук, където е Жабешкото езеро, маршрутите се разделят. Червеният маршрут отива по-вдясно, а ние трябва да продължим по зелената маркировка, за да достигнем прохода и се намираме в още един невероятен планински циркус. Огромните мащаби на всичко това са впечатляващи. Вижте само колко е красиво тук. Изкачването към прохода Тодорка представлява изключително красив каменист серпентинен път. Тук маршрутът е напълно маркиран. Изобщо не е възможно да се изгубите. Затова пък можете да се наслаждавате на гледките. Тук се разкриват всички езера. Като цяло всички те се наричат Тодоркини езера, но всяко има собствено име. И също така, приятели, вижте колко красив кулоар има тук. Също така, ето там към този проход води още един маршрут, червеният. На разклона долу до Жабешкото езеро ние тръгнахме наляво, а червеният маршрут тръгва надясно. Изкачването до прохода Тодорка отне около половин час. Гледките са просто зашеметяващи. Тук долу има още няколко езера. Там има някакви постройки, но не се виждат много добре. Стигнах до извода, че трябва да си купя някакъв монокъл за планината, защото толкова ми се иска да видя какво се случва там. Тече някакъв ручей.
И тук имаме два маршрута. Първият маршрут, по-точно два възможни маршрута. Първият маршрут е към Малка Тодорка, ето натам, право срещу нас, но той не е маркиран. Вторият е по тази траверса, по която ще стигнем до езерата Тодорка очи, т.е. очите на Тодорка. И оттам също има изкачване. Ние избираме, може би, не знам, преход по траверсата. Поне той е някак очевиден, за сега се вижда, а по-нататък по това било вече ще видим нагоре към самия връх Тодорка и после ще решим. Възможно е на връщане да слизаме по този хребет горе. Дойдоха някакви козички, виждат се, макар и не много близо. Срещаме ги вече не за първи път и когато видят хора, бягат, не се приближават много. За мен това е типично за всички планински животни. Най-досадното при походите винаги е загубата на височина, когато още не си достигнал най-високата точка, и точно това е случаят тук. Пътеката рязко тръгва надолу. Ако се обърнем нагоре, там където е стълбчето, се намира проходът. Наложи ни се да слезем доста значително и това е малко неприятно, но за сметка на това се откриват фантастични гледки към долината. Как се казва тя? Ако някой знае, нека напише в коментарите. На картата не намерих име. Като цяло пиринските планини са невероятно красиви, а нашата пътека минава по доста стръмен склон. Малко ти спира дъхът от височината. Само след 10 минути по тази красива пътека и излизаме при езерата Тодорка очи. Сега ни предстои да се изкачим на билото и не виждам очевиден маршрут. Единственото, което знам от описанията е, че преди второто езеро трябва да завием наляво, а нашата цел е точно пред нас. Ще видим дали ще успеем да я достигнем. Маркираният маршрут завива надясно. Най-досадното е, че изгубихме около 150 метра височина. И тук трябва да вървим по каменните пирамидки. Първата вече я видях. По-нататък маршрута не е маркиран, но според описанието, което прочетох в един български форум, целият е обозначен с каменни пирамидки, което сега с вас ще се опитаме успешно да проверим. Ако, разбира се, успеем. Предстои ни да изкачим 300 метра по вертикала. Каменните пирамидки са достатъчно очевидни и от една до друга лесно може да се ориентираш по спускането. Човекът, който ги строи, трябва направо да отиде в рая и, доколкото разбирам, нашето изкачване ще минава точно по този склон от това красиво езеро. Горе има още едно, което ви показах. Просто невероятна красота. Лариса, хайде да се събираме някакси. Да, двете прекрасни езера остават далеч долу. И излизаме на билото. От тук гледката, приятели, просто спира дъха. Пред нас е най-високият връх на Пирин планина, връх Вихрен, вдясно е връх Котело, а още по-вдясно е върхът, на който бяхме вчера, Черномогила. Невероятно красиво е. Вижте само каква красота има тук. Между другото, срещнахме момчета, германци, и те тръгнаха по този хребет. Съдейки по всичко, преминаването там е малко по-сложно, отколкото просто да се изкачиш от езерата. Сега ще дойдат, ще ги разпитаме и след това ще решим дали да се връщаме по хребета. След като се опитахме да слезем от връх Вихрен през Джамджиев ръб, едва не се пребихме и ни се наложи да изгубим 300 метра височина, а после пак да ги изкачим, за да слезем по класическия маршрут. Не ни се иска особено да правим експерименти с пиринските планини, защото те са такива, как да го кажа... О, приятели, а долу е хижата, от която тръгнахме. И ето там, между другото, е паркингът с нашите автомобили, по-точно с нашия автомобил. Той вече е пълен. Така че обиколихме всичко това наоколо. Приятели, изкачването ни отне 4 часа. Лариса стои на пирамидката, която се нарича Врих Тодорка или Пик Тодорка, 2746 метра. Дайте един лайк на Лариса, поздравете я в коментарите и нека се насладим на невероятната гледка от тук. Това е просто нещо уникално. Изобщо тук има такава панорама. Далеч долу се виждат курорта Банско и град Банско, горните станции на ски лифтовете. Всички писти са като на длан. Вижте каква красота! А от тази страна се извисяват най-високите върхове.
Два мраморни скални масива, които се издигат над целия Пирин. И разбира се, две от най-красивите върхове, които според мен са с почти идеална пирамидална форма. И утре ще се опитаме да изкачим десния връх Котела. Тъй като вече сме били на Вихрен, както вече неведнъж споменах, хребетът Подорка също е много красив. Между другото, приятели, тези германци изчезнаха. В началото ги видях на Билото. И почти едновременно тръгнахме. Ние вече сме на върха, а тях още ги няма. Дори и наблизо не се виждат, но тук има и една тъжна, ето такава, мемориална плоча. Младо момче, 9, 10 и 3. Загинал през 2017 година. Долу е просто невероятна красота, просто красота. Какво ще поседнем, вероятно ще обядваме тук. Времето е благоприятно, нямаме особено за къде да бързаме. Днес сме с кола. Там далеч долу. Вижте, колко е страшно тук. Каква красива долина. Ето, между другото, Моратов връх Моратов също е много интересен за изкачване. Много красиви панорами, там има прекрасно езеро в подножието му. И всъщност самото изкачване е малко екстремно. Просто не мога да не се наслаждавам на тези гледки. Това е нещо невероятно. На върха изчакахме момчетата от Германия, които минаха през Билото, докато на нас изкачването от мястото на срещата ни над езерото ни отне 40 минути, на тях им отне повече от час и 40 минути. Прекарахме 1 час на върха, наслаждавайки се на гледките, и те дойдоха едва тогава. И както разбрах, маршрутът не е само дълъг, но и доста труден. На няколко места се налага да се катериш по скали над пропаст. Затова взехме решение да се спуснем до Снежния Козирка, след което да слизаме надолу по маршрута на изкачването, т.е. да не рискуваме излишно, но имаме възможност да направим снежен човек. Интересно, този Снежен Козирка няма ли къде да се срути? Той няма да се срути натам, това е сигурно. Но пък може да се играе на снежни топки или да се направи снежен човек или снежна жена, с което се занимава Лариса. Лариса, ти снежен човек ли правиш или снежна жена? С общи усилия оформихме този улав, изтърсихме всички хранителни запаси и не намерихме нито един морков. И така, оставяме го тук да чака лятото и тръгваме на връщане. След 7 часа и 52 минути слязохме до хижа Вихрен. Като цяло нашия маршрут се състоеше от 14,9 км. Денивелацията е 830 метра. И толкова дълго ни отне това начинание, защото стояхме доста време на върха, около час и 10, час и 15 минути, чакахме германците, за да разберем за трудностите при преминаването по ръба. Всъщност маршрутът можеше да се измине и по-бързо. Маршрутът е невероятно красив, панорамен, просто зашеметяващи гледки, но вие всичко видяхте. И горещо го препоръчвам за трекинг, макар че по-скоро е хайкинг, за еднодневен преход. А ние се отправяме към хотела и утре ще бъде кулминацията на нашия 3-дневен маратон. Искаме да се изкачим на връх Котела. Но за всичко по реда си. Добро утро и веднага започваме да продължаваме. Отново се събудихме в 6 часа сутринта и в 7 часа влязохме в националния парк. На същия паркинг до хижа Вихрен. Не забравяйте, че пътят обикновено се затваря между 7:30 и 8:00, когато паркингите се запълнят. И днес ни предстои изкачване на един от най-красивите върхове – Кутела. В същото време към един от най-опасните върхове в масива Пирин, който се нарича Котела. Всъщност маршрутът е 6 км с денивелация от 1000 метра и тръгваме от хижа Вихрен. Хижа Вихрен все още практически спи, няма туристи и само обслужващият персонал се готви да върши нещо. От тук започва нашият маршрут и ако към Тодорка завивахме наляво, сега тръгваме надясно през заслон Казан, следвайки указателите и маркирания маршрут. След 15 минути изкачване пресичаме малък водопад. Изпреварват ни момчета, които правят изкачване до върха на Беглон. Сега ще разберем на къде точно отиват.
Тук има разклонение и надясно е пътят към връх Котела през заслон Казан, а наляво директно тръгва пътят към най-високия връх на този планински масив – връх Вихрен. След известно време навлизаме в кулуар, който се нарича Малък Казан. Над нас в цялата си прелест се извисява мраморната скала на връх Вихрен. И от тук много добре се вижда Джамджириб, който миналата година не успяхме да заобиколим. Имахме идея да слезем по този кулуар. Добре, че тогава се отказахме от тази идея. От тук вече започват да се разкриват невероятни гледки към околните планини. Ето я Тодорка, на която бяхме вчера. Долината все още е в сянка. И, приятели, искам да кажа няколко думи относно водата. По маршрута няма да има вода. Последната вода, която можете да си налеете, е на водопада при разклонението. Но най-добре е да го направите на оборудвания извор, който се намира до хижа Вихрен. А сега трябва да заобиколим този контрафорс, за да влезем в кулуара Казан. Пътеката минава по такъв живописен склон. Далеч долу е хижа Вихрен. Тук отляво е планината, а отдясно са пропастите, които карат поне мен да почувствам малко адреналин. Ето там, между другото, е паркинга долу, на който оставихме колата. Заобикаляме два огромни контрафорса и се озоваваме в подобна охладителна камера. Къде да отида тук? Напълно неясно е. Трябва да се качим малко по-високо до онези снежни полета там и пред нас се открива южният склон на Котела. Дори някакъв катерач вече се приближава към върха. Виж колко е красиво. О, малка коза! Козата не успях да заснема. Върви по пътеката пред нас. По маршрута пътеката ни поднася съвсем не трекингов участък. За да заобиколим Джамджи и Връб, трябва да преминем няколко почти отвесни стенички като тези. Там, където се налага да преминаваш с елементи на катерене. Но поне за мен е точно така. Лариса не се страхува от височини толкова, колкото аз. Като цяло, приятели, това е доста деликатен участък от маршрута. Между другото, долу в долината има пътека, по която може да се изкачите от хижа Бендерица. И ми се струва, че тя не е толкова екстремна. За щастие, това беше единственият такъв, според мен, опасен участък и за сега беше практически единственият по обхода на този Джамджириба. И, приятели, стигнахме до първото снежно петно. Може да се парзаляме, а може и да направим снежна баба или снежен човек. След известно време този грандиозен циркус, наречен Казана, се разкрива пред нас в цялото си величие. И между другото, планинските кози постоянно ни придружават. Ето две от тях. Тук не са много плашливи. По маршрута няма хора, буквално никакви. И, приятели, вижте величието на тази скала. Северната стена на връх Вихри се извисява над долината. Просто невероятно, такава невероятна грамадина. Дори не знам как да го опиша. И южния склон на връх Котела, където всъщност и се отправяме. Колкото по-нагоре се изкачваме, толкова повече диви кози се появяват. Вижте, цели 9 екземпляра. Какво правят там? Не може да се каже, че пасат, просто се намират на Вихренския ледник. Между другото, този ледник не се топи и се запазва до следващите снеговалежи. А там, на върха на Вихрен, има снежен корниз, който също се е запазил. Напомням, днес е 2 юли. Тук, в тази красива долина, правим малка почивка. И от тук имаме два пътя. Първият е по този сипей и после през седловината. Вторият минава покрай заслона Казан, който се вижда на хълма. Това е такъв авариен заслон. Там има няколко легла и може да се изчака лошото време. По това било, директно към върха. Ние може би... Но най-вероятно взехме решение да минем през седловината. На връщане може би ще минем по билото. След 3 часа сме на седловината между Вихрен и Котело. Лариса, какви са впечатленията ти? Много е красиво, но доста страшничко. Страшничко е на нашия език, а на български също е страшно. Това означава стръмен склон. Ето това ни предстои стръмно изкачване или стръмен склон. Там пред нас са някакви първи спътници. Не ги видяхме, когато тръгвахме.
И ето, приятели, това е южния склон на Котело, който също води към билото Кончето. А това е северозападният ръб на връх Вихрен. И ето тук слиза човек. Тоест може да се направи кръгов маршрут, да се изкачите на Вихрен от страната на хижата, след това да слезете тук, да се изкачите на Котело и да се спуснете към хижа Бандерица, но спускането тук е доста екстремно. Има опънати въжета, както виждате. По склона един турист се спуска по това въже доста бавно и внимателно и разбира се, ние сме в такава зелена долина между два каменни гиганта, облаците скоро ще дойдат. И забележете, ето един склон, той е изцяло покрит с облаци. И тогава просто, о майка ти, съжалявам, тук е просто пропаст. Разбира се, не можеш да видиш на къде отива тази бездна, но е много стръмна. Толкова е интересно, вижте облаците, те се приближават до ръба на бездната, улавят ги топъл поток и се топят. Топъл поток от тази долина и все още ни остават 250 метра надморска височина, за да достигнем върха. Тоест, сега сме на надморска височина 2660, а ни трябва 2909. Това е височината на върха. Изкачването минава по такъв доста стръмен си пейс, наклон около 40 градуса, но тук има доста добре отъпкана пътека, която върви на траверси. Този склон не впечатлява толкова, колкото северната стена на връх Вихрен. Вижте, практически е цяла скала и този спуск много ме впечатлява. Може би някой ден ще събера смелост да сляза по него, но не е сигурно. Остават ни още 150 метра до върха по същия стръмен наклон. След 4 часа от началото на изкачването достигаме седловината между двата върха Котела. Ето го номер 1, 2909 метра. И сега ще отидем натам. А сега, мои скъпи приятели, аз стоя тук, на тази прекрасна седловина. И вижте, моля ви, вижте този впечатляващ кулоар. Това е нещо невероятно. Нататък има пътека към връх Котела 2, а след това и билото Кончето. Правилно е да се нарича Кончето. Току-що беше в мъглата, сега облакът малко се отдръпна. Ще се изкачим на върха и ще видим. Ако се проясни, тук е много опасно, ръбът е много тесен и е много опасно да попаднеш в мъгла. А ако облакът се разсее, ще продължим още до връх Котела 2. Ако не, ще слизаме надолу. И вижте, приятели, просто погледнете насам. Просто погледнете това. Това е нещо невероятно. Оставаш с впечатлението, че се намираш в някакви много високи планини. А всъщност височината е малко под 3000. Между другото. Този връх Котела е трети по височина в България и четвърти на Балканите. А ако говорим за височините на Балканите, първият връх е Мусала, вторият е Олимп в Гърция, третият е връх Вихрен, северната стена, на който е точно пред нас сега, а четвъртият връх е този връх Котела. Сега ще отидем там, на самия връх. И така, приятели, ние сме на върха Котела. Успешно се издигнахме с този облак и сега той се приближава. Трябва бързо да слезем надолу и от тук, от тази прекрасна гледка, можем да видим ясно и трите величествени върха, които посетихме и изкачихме успешно този път. Нека го кажем така, за да е по-точно. Тодорка ме следва. Долу е върхът на Церномогила. И сме на върха на Котела. Всъщност ние сме на път да се спуснем. Още не сме решили как ще слизаме. Ако има нещо интересно, ще го покажем, но изпълнихме програмата си. Получихме страхотен 3-дневен маратон и във всеки случай слизаме към Банско. И всъщност изкушението е много голямо. Седим тук вече половин час и не можем да решим дали да минем по билото, защото от време на време то се покрива с облаци и ми се струва, че там е много тясно. Струва ми се, че ако попаднеш точно в облаците на този рид, това е просто много опасно. Много опасно. Вижте какви пропасти има тук. Падането надолу е много дълбоко. И разбира се, панорамата в далечината е Банско. Тук е целият Пирински рид. В крайна сметка ще слизаме някъде. Качихме се на съседния връх, все пак рискувахме.
А нататък пътеката изобщо не е очевидна, наистина не се вижда. И отново току-що имаше прозорец, а сега пак се надига облак. Затова нататък вече със сигурност няма да продължим. Ето го върха Котело. И още една гледка към кулоара. Просто невероятна. Тръгваме надолу. Още при спускането доста ясно усетихме наклона на изкачването към Котело. Когато се изкачваш нагоре, не го усещаш особено, но когато слизаш и трябва всяка крачка да правиш подъгъл от 45 градуса, всичко изглежда доста страшно. Пишете в коментарите на вас би ли ви било страх. Щом слязохме на седловината, времето се промени коренно. Облаците са изчезнали напълно. Връхът Котело, който изкачихме челно, и точно по тази граница беше линията на облаците. Ако видимостта е добра, можете да следвате тази пътека наляво, да прекосите склона и да стигнете до подножието на хребета Кончето. Кончета. Както и да е, не знам как да го произнеса правилно, няма значение. Там има много красиво изкачване, което върви по тесен ръб с метални въжета. Вижте как изглежда. Не се осмелихме да го направим, защото облакът беше наистина много гъст и изобщо не познавахме маршрута. А сега ни очаква залята от слънце долина. Вижте само каква красота! Вече на връщане не можахме да си откажем едно малко удоволствие. Просто като подарък. Точно средата на лятото е. И в тази среда на лятото прекосяваме малко снежно петно. Вижте само каква красота! Отгоре също го прекосяват планински кози. Те са толкова забавни, просто си почиват на тези снежници. Остава впечатлението, че се разхлаждат. Както разбрахте, скъпи приятели, успешно слязохме. Днешният преход ни отне 8 часа, като се има предвид, че отново прекарахме 1 час на върха, наслаждавайки се на гледките, а те наистина си заслужаваха. Всички маршрути в Банско са с невероятни гледки и си струва да им се насладиш. Тук не ти се иска просто да изкачиш върха и бързо да тръгнеш надолу, а искаш да седиш там и да разглеждаш съседните върхове, съседните планини. Също така си поговорихме малко с двама туристи, които се качиха на върха след нас. И така преходът беше 11,35 км с денивелация от 1136 метра. И с това ще приключим, тъй като нашето кратко пътешествие също приключва. Приятели, зад мен е хотел Банско Спай Холидей. Той се намира в долната част на града. За да се ориентирате, много лесно може да го намерите в букинг. Цената за наем на двойна стая тук за една нощ беше 43 евро. В това е включено ползването на напълно неограничен спа център, басейн и няколко бани, сауна, парна баня, а също така можете да поръчате и допълнителни масажи, но това вече се заплаща отделно. Включена е и страхотна закуска, между другото закуските са станали значително по-добри в сравнение с миналата година. И всъщност подробен преглед на този хотел можете да намерите в миналогодишното видео, което също заснехме за Банско. Ще оставя линк към него в описанието на видеото, за да можете да го гледате. И разбира се, накрая дайте един лайк на това видео. С голямо удоволствие заснехме за вас тези прекрасни маршрути. И мисля, че ще имате повод да се възползвате от тях и да минете по нашите стъпки, знаейки всички тънкости на различните изкачвания. Приятели, много ви благодаря за вниманието, благодаря ви, че гледате нашия канал. Всичко най-хубаво и поздрави от Банск. Чао!